От 14 юни румънската национална железопътна компания ще осигурява директна двупосочна връзка между Букурещ и Варна. Линията ще бъде обслужвана от международния влак Румъния и ще може да бъде използвана до 14 октомври. От румънските железници са обявили, че билетите вече са в продажба, като могат да бъдат закупени на гарите на компанията онлайн или от туристически агенции, отворени за международен трафик. Билет от Букурещ до Варна във втора класа ще струва 31 евро. Влакът ще тръгва в 10 часа и 47 минути, като пътуването ще продължава малко над 9 часа. Пряка връзка ще има още до София и до Истанбул. Билетът до българската столица във втора класа ще струва 32 евро, като по разписание влакът ще пристига в 20 часа и 21 минути. Желащите да пътуват от Букурещ до Истанбул пък трябва да платят 56 евро за билет в 4-местен спален вагон.